На първо място, TEDx не е TED, защото TED е конференцията, която е създала програмата TEDx, което означава, че те позволяват на организатори от цял свят да ползват модела, на който стъпва TED, и да организират местни независими конференции. TEDx София е една малка част от едно голямо семейство, но това ни поставя на една карта с хората, които имат идеи. Самите организатори на TEDx събития по света са заразени от идеите. Те обичат да споделят, обичат да чуват, да взимат и да дават. В София вече се как се казва, стават все повече и повече хората, които се наемат да организират подобни събития. И колкото повече идеи чуваме и колкото повече идеи биват споделяни, аз си мисля, че толкова повече и млади хора, и млади по душа ще намерят кураж да се борят за своята идея, а не да казват утре, другия път е точно аз ли. И много често след посещение на едно такова събитие, хората са готови не да се притесняват, че идеята им е луда, а напротив, именно защото идеята им е луда, да започнат да работят по нея и да я споделят с другите. Форматът стъпва на това не просто да разкажеш история, а да споделиш идея. Идеите са нещо, което ние всички обичаме, защото всяка една идея поражда у зрителя и слушателя негова идея или го вдъхновява да работи с това, в което е вярвал. Така че светът гледа, обича да гледа видео, ние просто им предоставяме още една възможност да видят хора, които имат идеи, които са се случили и които си струва да бъдат споделени. С помощта на Радио Бинар.